Според проучването, 1216 лева на месец са необходими за покриване на разходите за издръжка на едно работещо лице, живеещо само, за храна, жилище, образование, здравеопазване, облекло, транспорт и съобщения, развлечения и почивка. За една година тези разходи са се увеличили с 157 лева. 1216 лева нетно на месец достига заплатата за издръжка на едно лице. Разходите за издръжка на едно работещо лице нараства с 157 лева, като 69 лева за хранителни стоки и 89 за нехранителни стоки. Тричленно домакинство с двама работещи и едно дете са им необходими 2189 лева. От КНСБ са заложили като свой дългосрочен приоритет покачване на минималната заплата до размера на средствата необходими за издръжка. Индикации има, че с увеличението на бюджета през юли месец, то ще бъде увеличена и минималната работна заплата и КНСБ неведнъж каза, че иска тя да нарасне на 760 лева. За следващите 4-5 години КНСБ иска минималната работна заплата да достигне заплатата за издръжка или 1700 лева минимална работна заплата до 2027 година. Под необходимата заплата за издръжка получават 1 милион и 700 хиляди работещи в България.